Пълнени гъби. Необходими са ни 9-10 броя гъби, от, по възможност от най-едрите печурки. 3-4 слитки чесън, половин гола лук, доматено пюре 50 грама, шпеков салам или шунка, кашкавал, сол, черен пипер и риган. Нарязваме чесъна и лука на ситно. Загряваме тигана. Намазваме вече загрелия тиган с малко масло и олио. Запържваме чесъна и лука, посоляваме. Оставим да се запържат за около 6-7 минути. През това време махаме пънчетата на гъбите. Нарязваме ги наситно и ги запържваме заедно с лука и чесъна за около 5-6 минути. След като се запържат, добавяме домаченото пюре. И овкусяваме с черен пипер и риган. Нарязваме наситно шпековия салам и шунката. В тиган или в тенджера поставяме гъбите да се запекат, като намазваме с масло и добавяме малко олио. Поставяме да се запекат за 2-3 минути. След което ги обръщаме. И оставяме за още 2-3 минути да се запекат. Посоляваме ги. Обръщаме ги отново и намаляме котлона. Пълним гъбите с сместа, която получихме от запържените чесън, лук и плънчетата на гъбите. Задушаваме ги за 2-3 минути, след което поставяме отситно нарязаната шунка на някои гъби и на други шпеков салам.
Това вече е по ваш избор, какъв вид колбас да сложите. Задушаваме ви отново, като забележете, че котлона е на втора степен, много, много слаб. Поставяме настъргания кашкавал и ги оставяме за около още 5 минути на слаб котлон да се разтопи кашкавала. Поръсваме всяка гълба с риган. Желая ви добър апетит и до нови срещи!